И сега Поли ще се опита да накара Джъмбо да лае, като му вземе кокала. Защото съседите питат, бе, вие имате ли куче? Той е толкова мил и спокоен, че въобще не се чува и не се усеща, че има куче. Ето я Поли, влиза под масата. Джъмп, какво правиш ти, бе? Джъмп, дай на кака, Поли. Не ме нахапе. Аз съм се припишал ръката, виж. Сега да пробваме на мене. Джъмбо, дай мама кокала. Дай на мама кокала. Сега си го вземе, така да го направи, му дигни главата. Къде да му я дигна? Отдолу така, отдолу. Ето. Виж, аз го пипам, няма нищо. Да. Дай на мама кокала, дай. Дай кокала. Дай. Джъмбо, светиш ти очи. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Така като ми дигнеш главата. Така отгоре. Така, ама трябва да се изтиснам кукъл. И той тогава ми го прави това да желая. Дай, как? Чакай, ела да пробваме, ела, моля ти. Няма страшно, няма момчето ми. Айде да го оставим на спокойствие, той е свободен човек. Нека си гризе кокала, като сме му го дали. Колко време го гризе? Той още... Джъмп! Поли, не злоупотребявай, мамо, да не те нарани. Спомниш си, Киро, какво ти каза? Не. Че куче не се закача, докато се храни. То нашето е добро. Няма значение, но е куче и то му е инстинкт. Хайде. Чао!